По-добре да има за Дръж за сега горе. Като му свикне тогава, че... Да. Дръж да го карай здраво и това е. Това се кара трудно. Да, не е лесно. Така е, много ми рад бутото. Газ. Да. Това е. Да, модулира готвено. Това да не спи да късва батерията. Не. Това са Двата мотора. В резонанс. Да. Всичките двумоторни го правят този номер, като го изръскаш на определени обороти почват. Кацай, айде, кацай. Направи си заход и кацай. Сега отвори колесника. Крилките познах. Приготви парашут. Айде сега, внимателно, леко, споко. Парашут, верно бе. Това с един парашут, знаеш как спирах. Точно на земята. Шат! Охо! Добре. Дръж сега така. Изравнявай. Гъвчица малко. Супер. Браво. Втори заход. Нищо. Точно като на самолетоносачката така. Точно така, с минимална скорост. По-далече малко, което го подкарай. Да. Нищо. По-далече, за да не ти... Изравни го ниско над земята и само леко с горната и той ще си легне. Ай, хоризонтирай го долу ниско. Аз ще го хвана мини ниско, аз ще го хвана. Дръж го така. Идеално. Перфектно. Супер си.